Доста хора ме питат, защо не правя реклами. Не, че не са ми предлагали да рекламирам какви ли не продукти, заведения, бокуци и тем подобни. Реших, че ако ще залагам името и физиономията си, колкото да съм грозен, ще е за нещо, което наистина си струва. И след много лутане, грешки и глупости, се свързах с най-добрите в играта. И ето ни тук. Представям ви много стресо. Моята напитка, създадена от мен, с подкрепата на Нутренд България, зверовете в бранша. И не, това не е просто от Весо. Това е проект с визия и смисъл. Когато работиш с шампиони, правиш шампионски неща. Хидратация, електролити, естествена енергия. Без риф, без краш, без глупости. Това не е промо, това не е спонсорство. Това е моят бизнес, моята напитка, моят проект. Ако си мой човек, ще го пробваш. Ако не си, пак ще стигнеш до него, само че по-късно и по-скъпо. Линк в биото, вкус